Хора, аз съм Калкан Балкан и днес ще играем Brawl Stars. Ако искате такива видеа, не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото. Добре, нека започваме. Но първо искам да ви попитам един въпрос. Наскоро почнах доста да игра Search и Dynamite. Затова извинявам се. И затова някакси доста ме тук се чуда. Чайте ли лойски? Само да ги намеря. Се върна когато ги намеря. Хора, чуда се между какъв скин да си купа на Dynamite, някой от тези. Ами, знам, сега не ми стигат, то ще ги събера, обещавам. Вижте, някой от тези, този мен много ме кефи, според мен. Или този на Dynamite, или хора, или този на Search. Според мен и трите скина са мега готини, но не знам, много са готини, просто не мога да разбера. Не, че не мога да разбера, просто много са готини. Добре, нека продължаваме с клипа. Ще започнем с Brawl Ball, айде. Ще играем с хора, харесва ли ви този сезон? Напишете долу в коментарите също. Дали ви харесва сезона? Според мен е доста хубав и креативен, защото тези яйца са доста играчи не си върнаха, но дойдоха да играят играта. Дед, наша го уби, браво на него. Майко. Той просто уби целия им отбор. Тук това не трябваше да се случва. Тъпата дъвка. Тъпата дъвка на Биби, колко е досадна. Ето и този скин е много як на Search, но само че той се пада само от Legendary яйца. Като си знам късмета, ще пакна Legendary яйце. Ама няма да е никак скоро, само това знам. И нашия там ги уби и Search. И Dynamite ги уби. И доста. Но Биби с нейния Hyper Charge. На Биби Hyper Charge е доста добър, ако знаеш как да го използваш. Все пак. Всеки бройлер е добър, ако знаеш как да го използваш. Може да ви се струва смешно на някой, но аз много обичам да играя Поко. Да, правилно ме чухте. Много обичам да играя Поко. Този бройлер, аз не се бия, просто чакам зона или нещо да ми притисне и не спирам да се хилвам и просто трябва, ако знаеш как да играеш тази игра, си добър със всеки. Спасих я! Маха! Мале. Тук много лоша грешка можеше да направя. Мале, щеха ни вкарат заради мен. Добре, че там нещо ми върза. Пускам Hyper Charge още. Ще умря. Ето това не трябваше да се случва. Не! Не можах да я убия.
Добре. Нищо. Прецаках огромната бомба на Dynamite. То не баш, че я прецаках, ама... Спасих! О май гад! Не! Защо? Мале! Мале хора! Как може? Ох, добре, оп. Без искам. Нищо. Не ми провървя. Добре, първата игра лошо. Нищо, това е само за загрявка. Сега ги почвам. Само си изберем бролер и той ще е Сърч. Защото тази игра Сърч просто не ме остави да дишам не ме остави просто. Нямах думи. Лошото е, че вече всички играят или с Сърч, или с Бъс. Значи, паднат им с хубав скин и почват. Не спират да го играят. А този пич откъде? Аха, добре. Сетих се откъде. Гаджет. Не! Как там беше? What? Буквално стрелях. Проверих буквално навсякъде. И не го ударих. Майко колко. Този бъс си изкарал голям късмет. Не, това не е голям. Това е огромен. Тук без да исках, мискликнах. Нищо. Аз поправям. Изчиствам топката. Лошо я изчистих, знам. Целих там братът ми. Ето хора за вас. Целя и братът си. Той не е баш истински, ама... То аз дори нямам брат. Имам сестра. Но според мен е по-хубаво да имаш сестра. Не знам, пишете долу в коментарите. Този скуик е много досаден. Право побърквам се. Самия макснат Сърч. Няма скуик, няма никой. Два удара съм ги повалил. Мале. Вау! Доста добър гол. Ето, давам. Пляскам. Защото няма как да им покажа, че им пляскам все пак. Но нищо, поне с емотиконка мога. Извинявам се за... Не! Кажи честно, бе, брат. Това е толкова вързано. Тук. Не. Грум. Съживявам се. Съживих се. Защо Джакито бягаше от топката? Добре, пак ще сменим броля. Може би ще играя с Мортис. Да. Мортис също хора го играя, но не чак толкова. Затова не искам негов скин и така. Ето този скин на Сърч е мега готин. Аз много искам да ми се падна от легендари яйца, но падва ми се 3 или 4 легендари яйца и само са ми се падали на брок скинове.
Сега, знам, скинове съм, но 4 едни и същи. Това на мене ми омръзна. Даже ето, само убиха. Нямам никакъв късмет днес. Имах легендари яйце и ми даде хайперчардж на Нита. Това е един от най-слабите хайперчарджи. Добре, най-слабия на Брока моя. Насран. Като си пусна... Как и се активира Star Power? Гледайте хора. Кавата трикшота. Браво! Браво на моите съотборници. Доста добре. Тук го изиграх аз. Чаках по-така. Почти умря. Нямаше хора, нарочно я атакувах, защото ако я бях атакувал, щеше доста лесничко да му убие. Стига, бе, оттам само ни пробиват. Нямам никакъв късмет, хора. Добре, ще пусна малко шоу-даун. Тук ще играя някой с мутация. И този бролер мисля да е Пайпер, защото нейната мутация е много OP. Просто можеш да убиеш някой с 2 удара. Просто 2 удара. Той Брок само ми е на 2 удара. Той аз съм му на 1, ама той пък ми е на 2. Може по-лесно да ме убие, ама... Все пак ще има някаква... Малко бъги, даже не малко. А си бъги. О, не. На мой екран да. На вас не знам. Хора дали на клипчето ще бъги, но... При мен си бъги, няма да го крия това. Тази отблизко я смачках кутийка. Ето тази пайпърка, само да се покаже. Ако ме питате, защо съм с грешния Star Power, просто той ми се падна. Аз не играя Пайпер. Преди играех, но вече не е моя бролер. Ето хора, кажете ми. Как да се измъкна от това нещо? Как? 2 купи... Не знам, а не е добре. Ето хора, вижте, имам 1, 2 и на един друг акаунт, той също е мой. Просто е по-слаб и така. Имам черния с жълто и олдскул Брок имам. Може би сега ще играя червения, повече ме кеф, ще игра с него. Сега само да не ме пусне до Едгар и... И двамата си самоубихме. Не. Аз ви казвам, това е да нямаш късмет. Аз колко броя смених. Каква е тази карта? Айде, ще я пробвам. Айде, 5 в 5. Бробъл. Този. Аз ви казвам, хора, ще сменявам броера, докато не направя победа. Ара ще играя с Грей. 5 в 5 на тази голяма карта. Мисля, че по-лесно ще спасявам удари с него. Защото неговия супер е доста. Имам ето този скин на Брок, който е от моят отбор. На другия ми акаунт. Не е най-готиния, даже не е най-хубавия. Даже според мен Няма, нас ни изядоха. Не знам, но нашите се изгубиха, някои дори не играят. Ето го Мортиса. Той дори не играе, не му си играе. А тези от тук ми изядоха. Това е лошо.
Изядоха ми. Ох, леле, хора. За никъде съм. За никъде. Ето, кой ли бролер не играх? Бъсна нормален робол. Хора, няма да спра да губа сигурно докато не ми даде ботки. Леле. Това е може би Добре, че не са с мутации. Майко, само ако имаха мутации. Ставаха да имат и мутации и съм до там аз. Ето Ханки бърз. Няма да се лъжим. Метта, както е малка е лесна, иначе стане като е в робота и поне според мен е доста трудно. Ето сега ще видим. Оп, 1-0. Айде. Дали ще видим победа? Добре, подай! Не! Питах се и ги доджна ударите, но уви. Вау! Браво! Хора, най-накрая победа! Най-накрая! Колко ли време чакам за тази победа? Добре, хора, мисля това да е края, защото ако така ще продължавам победа след примерно 15 загуби и така, не мисля. Добре, айде. Айде, ще изиграя още една игра. Ще изигра още една игра. Айде за вас. Мисля, че сме горе-долу добър отбор. Дано нашия сърч е добър. Не очаквам много от Спайк. Спайк колко може... Не знам, хора, само аз имам чувство, че Спайк е някакси станал мега слаб бролер. Някакси всички почнаха да играят само Кръл и Леон. Спайк вече го няма никакъв. А този ме схруска Честър. А този бролер колко е досаден Честър, маля мене. Нямате си ме представя просто. Никак не го харесвам. Никак. Мале, станаха. Не. Супер. Браво. Вау, браво. Мислех си, че Спайк ще е слаб. Той по-добре играе от мен. Това го видях. Този мач го игра доста зле за сега. Този Бел ме изяде. Той ми изяде, защото е Бел и е малко дебел. Има рима. Браво, добри са. Добре, тук ги изтърбуших. Най-накрая направих и аз нещо. Дет! Браво, Сърч! Браво! Yes! Добре. Може би втора победа! Дали това ще... Дали ще успея? Не, на едно! Убийте! На две! Айде да не казваме едно. Но тук доста добре го изигра.
Биби. Няма аз да я спаси и тя ме отблъсна. Доста браво. Аз съм доста слаб с бъс, защо го пустах? То като гледат, аз не съм добър с никой, за това няма значение. Ето, пишат ми. Моля те, Сърч. Браво. Дед! Умри! Подарох ми я! Върни паса! Хора, ще имаме драго май. Добре, аз драго горе-долу съм съгласен. Underdog е! Ами, добре хора, това е края. Не забравяйте да коментирате кой скин да избера и също така не забравяйте да се абонирате и да харесате клипчето. И като цяло всичките ми видеа, моля ви се, помогнете ми. Знам, за някой ще прозвучи смешно, но аз се опитвам да стигна 50 абоната. Знам, някой тук ще се смеят доста, но просто за мен това ще е много, защото аз съм доста нов в YouTube. Добре хора, това е за мен, това е от мен. Аз съм Калкан Балкан и чао!